Бразилският специалист се нагърби с задачата тотално да реформира, да реконструира този тим, който беше до голяма степен престарял, пълен с опитни играчи, които обаче отдавна бяха преминали зените на своята слава. Ето ги избранниците на Менезеш за четвъртия му мач на начало на Перу. Да видим обаче първо тази атака на Испания и ето го първия гол. Още втората минута не е изтекла и виждаме едно прекрасно попадение. Това е класата, която очакваме от отбор като Испания. И Микел Ойарсабал продължава да демонстрира страхотната класа, в страхотната форма, в която се намира. Тя класата му е постоянна величина. Много добре се ориентира в ситуацията нападателят на Реал Сосиедад. Видя, че вратарят Педро Гаиес е напуснал очертанията на своята врата и с много добре премерен удар прати топката в мрежата. На върха на атаката застава Ойарсабал и сега отново беше не е играл за нито един друг клуб. И през този сезон постигна една от най-големите радости в своята кариера. За втори път Реал Сосиедад с Ойарсабал в състава спечели купата на краля. При това, излизайки в финала в ролята на аутсайдер, бих казал, срещу скъпата селекция на Атлетико Мадрид. Реал Сосиедад успя да спечели с 4-3 след изпълнение на Дуспи. И ето го втория гол. 2-0 за Испания. Този път бележи Педри. Бих казал по-необичайен голмайстор в случая, защото сме свикнали халфът на Барселона да е този, който раздава головите пасове. Но ето, че сега Педри праща топката в мрежата. Още една атака, която се разгърна по десния фланг на нападението на Испания. Тук обаче остават съмнения за засада. Феран асистира. И така, 2-0 за Испания. Шести гол за Педри с националната фланелка. Това е четвъртия матч за Перу под ръководството на Мано Менезеш. Той дебютира с загуба в контролен двубой срещу Сенегал 0-2 в края на март, на 28 март, по-конкретно 3 дни по-късно. Перу записа равенство срещу Хондурас 2-2. Само преди 3 дни най-после дойде и първата победа под ръководството на бразилския специалист. Сега да видим. Ереми Пино. И тук се стига до много куриозен гол. На чия сметка ще бъде записан той, предстои да видим, но Испания побежда с 3-0. Това за мен си е автогол на Педро Гаиесе. В опита си да предотврати опасност при центрирането на Ереми Пино, Педро Гаиесе сам насочи топката към своята мрежа. 3-0 за Испания. Ако в предишния матч се появиха някои поводи за оптимизъм за Перу, благодарение на победата срещу Хаити, тук виждаме как южноамериканският тим се сблъсква с суровата реалност срещу
един от най-добрите отбори в света, може би и най-добрия според мнозина. Перу вече изостава с 3 гола в началото на второто полувреме. Честно казано, не беше чак толкова сериозна опасността при това центриране на Ереми Пино. И намесата на ГС не беше абсолютно наложителна. Разбира се, инстинктът му го насочи. Но с това, което показа в хода на втория полусезон, Марк Пуби убеди се не само Чоло Симеоне, но и националният селекционер, че наистина е един от най-добрите защитници на Испания в момента. И ето, че и Перу стига до гол. Резултатът вече е 3-1. Хайро Велес носи радост на почитателите на Биколор. Дали пък не избързах с похвалите към Пуби, дали защитата на Испания не се пропука точно там, където беше застанал бранителят на Атлети. По-скоро тук пропуска е на Ери Гарсия, който остави твърде лековато да мине това подаване. Южноамериканският тим заслужаваше да се позарадва на поне един гол. И това става факт след тройната смяна, която извърши